В момента е 12:45 и аз преди малко станах, направих си кафе и реших, че днес ще записвам влог. А влоговете, които се записват ей така от нищото, са най-приятни. Днес не си мисля, че влога ще изкуча, защото ще имам да подреждам вкъщи, да чистя. Вечерта ще е съвсем различно, защото ще изляза най-сетне. Аз съм човек, който много рядко излиза. Обичам си дома, обичам си уюта вкъщи, не обичам толкова много да излизам. Не съм антисоциален, но просто не ми е от най-любимите неща да изляза и да бъда навън. Не знам защо, не е от моите неща. Но вечерта ще изляза навън и ще се видя вече с хора. Няма да стоя вкъщи като някой антисоциален човек. Така че остани във влога, за да видиш колко неща ще се слушат днес, защото според мен ще бъде един доста интересен ден. Подредихме вкъщи, обаче стана време за обед. Аз нямам обаче нищо за ядене вкъщи. И ми се дояде много тутманик. И ще си направя един тутманик. Ако искаш цялата рецепта, можеш да отидеш в TikTok и в Instagram и да видиш. Това е обложката на видеото, така че ако ти е интересно, може да видиш. Макар че имаше много хора, които ми казваха, това не е тутманик, това е мръзлива баница. Тук в Русе му викаме тутманик на това нещо. Казват, че има разлика, аз не знам. Неща, които слагах в тутманика, не съм ял така тутманик. Но интересно е как в една държава живеем, обаче пък навсякъде му викат по различен начин. Така че, айде сега да си направим тутманик, мързелива баница и да ядем. Все пак аз ще ви кажа горе-долу как го правя. Ето тук съм си подготвил на лаптопа пищов, защото не знам рецептата на изуст, но какво да се прави? Една чаша слагаме вътре киселото мляко и една чайна лъжичка сода бикарбонат и чакаме млякото да шукне. Моля ви, кажете ми, че не съм аз единственият човек, който отваря киселото мляко по този малоумен начин. Разбира, това е малоумен начин. Не знам защо, но това е малоумно. Има ли момент, в който аз да готвя и да не изцапвам? Не. През това време си слагаме в фурната на 180 градуса с вентилатор, да е готова и така. Дали ще стигне, гответе като мене, да не знаете дали имате продукти. Естествено. Не знаете дали имате продукти и да може да готвите, в момента, примерно брашното е под въпрос. Знаете ли абсолютно винаги, когато готвя, защото аз много обичам да готвя. Няма значение дали ще е сладкиш, дали ще е нещо друго, обожавам да готвя. И абсолютно винаги във всяка рецепта пише 4 броя яйца. Да, ама какви яйца? Защото има размер L, размер M, размер S, някакси. Поред мен има разлика, но си рецептите се получават. Примерно тутманик, ако готвя много често, но абсолютно винаги се получава по различен начин, може би, защото когато готвя с някакво много позитивно настроение, както в момента, знам, че тутманика ще се получи. Но когато, примерно, не се чувствам много добре, гадно ми е, неприятно ми е, не искам в момента да спя тук и да готвя, но трябва, защото няма какво да се яде, някакси тогава не се получава. Така че ако искаш да се сготвиш, готви когато само ти е приятно и ти е... мисли си хубави неща и аз примерно много обичам да говоря, да си мисля
как говоря на тутманика, ти сега ще станеш много голям, много красив, много вкусен. И абсолютно като го правя това, наистина, ако има нещо, което сготвя, става вкусно. Сега обаче, знаете ли, че брашното сигурно да. Отивам до склада и да видим дали има брашно. Имам брашно, обаче е пшенично. Ами, какво да се прави? Понякога трябва да се задоволя с това, което има, така че сега ще смеся пшеничното с бялото. Дали ще има разлика, не знам. Абе, май ще има. Какво да направя сега? Сега си добавяме 1/2 чайна чаша олио и сега пускаме миксера, дали вие ще го бъркате, аз се радвам, че имам робот. Пускаме го за около 5 минути да се върти, а през това време си натушаваме сирене. Между 300 и 400 грама, аз това го правя на око, защото понякога извира, че тутманика не му стига 300-400 грама, излагам повече, просто колкото вие желаете. Това е рецепта с както вие искате. Хора, тутманика сега пшеничен. В смисъл, цвета е друг обаче. Мириса е много хубав. Така, сега добавяме си натрушеното сирене сега тук вътре. Май иска още олио. Пускаме за още около 1-2 минути, докато се смесят. И през това време си набрашняваме една тава. Няма че дали е кръгла, правоъгълна, квадратна. Просто си намръзнете една брашна. Намазните една брашна. Боже, Оле, защо не мога да говоря днес и вчера направо Просто слушайте брашно и олио и това е. Изсипах на плота. Искам само да видите цвета на тутманика, защото е с пшенично брашно. Само да не го изтърва. В смисъл... Окей, слагаме го сега в фурната на 180 градуса с вентилатор и през това време ще си говорим. Сложихме тутманика да се пече и сега е време да релаксираме. Не знам какво ще правя, обаче наистина искам да се почина. Аз съм станал в 12 часа, 12:45 реших изведнъж, че снимам влог, но искам да кажа, че пред мен ще стане доста спокоен и интересен влог и много приятно. Така, наистина, миналия път първият влог, който снимах, беше изключително спокойно ми беше и много приятно. Сега е малко по-отпуснато може да бъде. И може си така да стоим да си говорим много дълго и на широко. Стоим така дълго, но аз сега не знам какво мисля да правя, да ви кажа честно. Мисля малко да седна и да запиша няколко тиктока, защото аз по принцип за тикток, примерно на ден снимам 2-3. Не мога повече, не знам, защото някакси вдъхновението, което ми идва, изведнъж изчезва просто и нямам желание да снимам. Но ги снимам с душа и сърце, аз мога да седна да запиша още някои с неща, които съм измислил, но няма да са същото нещо, някакси не е с желание, с едно на сила вече го правя, аз не искам да си правя нито влоговете с сила, нито тиктока, нито инстаграма, не искам да е на сила, искам да е когато го усетя, когато имам вдъхновение, когато имам желанието, не просто дай да кача там, защото да имам последователи някакви такива неща. Не, аз го правя, защото ми е кеф и защото наистина много обичам да снимам. Така че сега, докато тутманика се пече, аз ще седна малко, а с вас ще се видим, когато тутманика е готов. Тутманика е готов и в момента само го изчакваме да си почине малко. Сега не знам какво да правя наистина, смисъл. Аз искам много в момента да изчистя, да си пусна прахосмокачката, но няма как да стане, защото е 3 часа на обед. Няма как това, трябва малко да сме се съобразили, така че в момента мисля да си направя едно кафе. Знаете ли какво ще направи кафе на джезведа? Защото дълго в тази стая никой не знае, но отиваме и си правим едно кафе на джезве. Аз имам чувство, че в тези влогове ви говоря само за моят тикток и за инстаграма ми, как трябва да ме последвате, но не сте задължени. Ако имате интерес към инстаграма и към тиктока ми, можете да отидете и да ме последвате.
защото имам даже и видео как се прави кафе на джезве. Но не мисля, че е толкова много пък вече трябва да ви уча. Оле! Нямам, разбирате ли, нямам момент, в който аз просто да реша да направя нещо и да не изсипя. Ще използвам кафето на Изабел. Чудам ли някого? Не. Чудам ли себе си? Не. Аз живея за това кафе. Ако някой ден тя реши да направи кафето и за фрапе, това ще... Аз по принцип наистина имам видео от 2019, които нямаше събрани мисли, нямаше нищо. О, да, да се направим една реклама. Имам стихосбирка, събрани мисли, казах, в момента нямам книгата в себе си, оттатък е, но имам стихосбирка, може да влезете в сайта на Запис, долу има линк в описанието и да си поръчате. В момента нямам нито една физическа книжарница. Говорих ви как това ми 2019 още година си записвах някакви влогове, записвах как сутрин ставам и не знам си какви неща, имам някакви кадри. Даже съм гледала скоро да го в телефона ми. Наистина адски много обичам да снимам някакви видеа до ден днешен. И това е твоят знак, че ако някога те е страх да направиш нещо, нека да не те е страх. Ако не го харесваш, ще е приятно, направи го. Защото аз за мен обожавам да снимам, обожавам да обработвам, обожавам да пиша и ги правя наистина с кеф нещата, правя ги с любов с душа. Да, има моменти, в които не искам да записвам и не записвам, защото не искам да е пак както на любов, не искам да е през пръсти. Искам да е максимално естествено и максимално интересно. Така че, да. То даже няма 3 и аз правя кафе, второ за ден. Окей, няма значение. Това под каквато и форма да е въобще не е естетика. В смисъл, въобще. Време е вече да тестваме тутманика. Обожавам да го готвя. Много е вкусно наистина. Повярвайте ми, отидете, направете го. Даже искам да ви кажа, даже с пшеничното брашно е станало много вкусно. Днес е много яко. И пак казвам, пий вода. Я да те видя как пиеш вода. Пий вода. Не е хубаво да не пиеш вода. Каняте, направи си едно нещо приятно за ядене. Направи си кафе, горещ шоколад, чай. Налей си вода и седни с мен да хапнем, защото това е уникално вкусно смисъл. Аз наистина не знам как да ви опиша. Ако не бях седнал да записвам влог, сигурно въобще нямаш да седна и да се изготвя тутманик. Просто щях да лежа и да си гледам тиктока и инстаграма, да изчакам да изляза. Това ще да е. Но днес не е такъв ден. Много е вкусно. Наистина е адски вкусно. Имам моменти, в които наистина нито ми се готви, нито нищо, обаче когато примерно съм решил, че искам да снимам и ми идва кефа наистина да го сготвя въпросното нещо. И по някакъв начин ми става даже кеф, когато почна. Ето, примерно, в момента хич не ми се чисти. Наистина, в момента 3:30 въобще не ми се сяда да чистя, да пускам пръксункачка, обаче може би защото снимам и ми идва наистина кефа пък да седне да изчистя. По някакъв начин да те мотивирам и теб да станеш да си подредиш стаята, защото това е адски много хубаво. Много пречистващо е. Изхвърлете някакви стари вещи, които вече не ползвате и нямате нужда от тях, защото те само събират една енергия, която ви пречи в живота и е много хубаво да ги премахнете. Нещо, което според вас ви пречи в живота. Аз примерно адски много се мотивирам да гледам някакви влогове, в които хора чистят и подреждат и адски много се мотивирам да седна и аз да изчистя, да подрежда, докато гледам въпросния влог. Няма много сега кадри, в които да чистя. Ето сега седаме и си говорим и адски наистина много ми е приятно да си говоря. Не го усещам, че си говоря сам на себе си, усещам, че някой друг среща го гледа това и му е интересно да го слуша. Наистина ми е адски приятно и вярвам, че го слушате. Така че да, аз отново ще ви оставя и ще си изям прекрасният тутманик, наистина е адски вкусно. Или мързлива баница, както искате му викайте. И ще си пусна нещо да гледам. Макар, че не е хубаво да гледаме докато един, трябва да сме вложили енергията в храната. Айде оставям ви за сега, ще се видим малко по-късно. Току-що изчистих, качих един тикток в тикток. И сега ще седна малко, ще си помисля над живота така. Много обичам да сядам, да мисля, нещо ще направя за себе си. Ще вляза да се изкъпя.
и ще излизам. В смисъл, хора, не са ни осъзнати в какво явно добро настроение съм, защото аз съм почти човек, който много рядко ще излезе, много рядко ще пише на някого да излезе. И така, оставям ви в уют, може и нещо да правя, не знам, може би ще слушам музика и ще чилна малко, ще си почина и така. Айде ще се видим, когато вече съм облечен, готов. Та може би ще прехвърля файловете към MacBook-а. Не мисля въобще, че е адекватно през август месец аз да съм облечен така. Обаче, преди малко, времето стана много лошо, човек. Ама ужасно лошо. И аз сега студ. Аз ще съм с дълги панталони, с худи, защото навън е силен вятър и е студено. Няма какво да се прави. И това е. Такъв е живота понякога. Аз реших днес да изляза. И просто Вселената каза не. Аз в момента съм малко някак си против Вселената. Обаче заваля дъжд и аз просто седнах и си викам, моля те, Вселено, нека да се оправи времето и пекна слънце. Така че вярвайте в Вселената, пишете, комуникирайте както можете.